Кой мнението за мача, човек? Благодаря ви. Мисля, че днеска мога да бъда доволен от победата. Положително неща, че не допуснахме гол, но допуснахме ситуации срещу нас. Но, казах и пред ваши колеги, футбол е магия. Днеска мисля, че беше най-слабият мач, откакто не започна шампионата и аз не съм доволен. Видях много неща, които не ми харесват, си останат вътре в мене, няма ги казвам на футболната общественост, но по най-бързия начин трябва да подобрим някои неща. Казах, че футбол е магия, защото с най-слабия матч побеждаваме, вземем трети точки. Положително, че създаваме ситуации и с лека ръка ги пропиляваме. Това ми подсказва, че има някои дребни детайли, които съм задължен като треньор на този отбор да ги поправя по най-бързия начин. Но като цяло, мисля, че контролирахме събитията на терена без последните 20 минути. Не съм доволен от това отношение. Не сте доволен от отношението или като цяло от представянето на някои футболисти? Значи, за представянето той идва от отношението. Не може мача Сарда, второто по време, да не е най-доброто по време, в фаза защита го. В фаза защита на отбора, за отдаденост, близко линиите, да, минава топка между линиите, но в момента, докато се движи топката, ние веднага скъсяваме, близко сме, не допуснаме ситуации. Защо? Защото всеки един знае, че сме човек по-малко и не трябва да се пести в нито една секунда. И сега, когато водим 2 на 0 сме с човек повече, това показва, че не се себе уважаваме. А това не е професионализъм. Това е менталитет. И това искам да променя. Цветков. До каква степен включването на Педро Женьо подейства положително на отбора? Защото видяхме, няма какво да говорим, в предните 2 мача без него, днес с влизането си кара гол. Вижте, аз няма да отличавам или да не отличавам някой футболист пред вас. За мен отбора е важен. Долу беше зададен въпрос за Никита Баранов. Най-лесно е да се вземе решение да фърлим вината върху Никита. Аз ще ви го кажа и на вас. За привличането на Никита аз съм главният виновник и съм убеден, че той има качество. Той е единственият футболист, който има над 95% успеваемост на пасовете. Но футбол не е само качество. Психика, отдаденост, много неща, които когато се съберат, аз и екипа взехме решение по този начин. И то в името на отбора. Така че да, Педро е важен, но важен когато е отдаден. И в крайна сметка футбол е игра на голове, аз го казах предния път. Но хубавото, че създаден, убеден съм, че ще отбелязвам. Без искам да се фиксирам, но в този ред на мисли за мисълта, която влагат футболистите ви, как ще коментирате жълтия картон на Иван Манеровски в 90-та минута при 2-0 резултат, като знаете, че Манеровски е един от ключовите ви футболисти? Малко съм под емоции, ако кажа как ще го коментирам, няма да е лицеприятно за обществеността. След 3 мача бе допуснал 8 гола, сега първа чиста мрежа, това успокоява ли до някаква степен? И документирате отбора във фаза защита, за първ път в такава формация играха, говорим за този сезон. Не ме успокоява, защото пък допуснахме ситуации. И то пак от отношение, индивидуални грешки и спестяване в някои ситуации. Видяхте Дунав, на 2 или на 3 пъти направиха реклама на нашите фанелки, че са доста издръжливи. Това е отдаденост. Следващия матч, как ще тече подготовката, нещо по-различно, променя в състава? Не, до края на август микроциклът не ще бъде един същ, как сме започнали, влезе сега програмата, 4 мача, така че мога да благодарим на хората, които правят, мога да се направим добри микроцикли, няма да променяме нищо, всеки един матч, аз съм го казал, излизаме, надиграваме се и искаме да победим. Не се предснявам от нито един противник, ако трябва да се предснявам от моя отбор. Как оценявате завършването на Вандерсон и на какъв етап е той? Много далеко. Много далеко. Оценявам го положително, защото това е плюс за него и той трябва да го съзнае по най-бързия начин. Да, аз знам неговото желание, че той иска да играе, но и аз искам да карам ракета. Но дали мога? В този ред на мисли Виктор Генев в състояние ли ще бъде скоро да се появи в игра и да бъде реална конкуренция в защита? Зависи от него.
Ако е отдаден, ако иска, убеден съм, че много бързо мога да се превърне в стабилен футболист, който да е алтернатива на нас, треньорите. И последно, просто може ли за Ибрахима Конте да кажете на какъв етап е, дали ще го задържите футболиста, който го пробвахте тази седмица? Определено с доста високи индивидуални качества, но за мен е важно, пак казвам, отбора. Имах много сериозен разговор с него, мисля, че той осъзнава. Надявам се да не казва това, което аз искам да чуя, това, че наистина е загубил доста, че не е играл и няма игрови ритъм, но мисля, че е футболист с нужните качества, за да помогне на Беро. Благодаря. Направете с към